Здравейте, приятели! Аз съм Станислав, Германия, Кобленц. Отново сме във фитнеса за една бърза тренировка, вечерна, преди лягане, за тонус, релакс. Вънка има сняг, не ни е изненадал, обязателно. Да, ето може да погледнете вънка. Снега как си вали. Спокойничко. Така, днес ще играем рамо с задно бедро. Рамото играя 3 упражнения по 4 серии по 10-12 повторения. Мисля, че са напълно достатъчни за мен. Средно рамо, ще наблегнем малко на задно рамо. И така, за задното бедро играя на машина и съответно на пътеката. Аз винаги се завършвам с едно хубаво крошче на пътеката. Много добре ми се отразява. Да не губим повече време, да отиваме към първия уред. Преди да започнем обаче, искам да ударите по един лайк, да се абонирате за канала и да напишете някой коментарче, ако искате нещо да ме питате. Така, отиваме към първия уред. Така, вече сме тук. Класическо средно рамо. Сложил съм се даже по 2 петички от двете страни. Значи общо около 20 кг и лоста 30 кг. Спинт машинката. Тук ще направя 4 серии по 10 повторения, като тежести мисля да стигна до 50-60 кг. Както знаете от предното видео, който го е гледал, играя повече за релеф, не натоварвам много килограмите. И така, отиваме към втория уред. Ето вече сме тук. Второто упражнение. Така, тук ще направя пак 4 серии по 10-12 повторения. За мен мисля, че са достатъчни. Тук може би ще се остане с тези дискове по 20 кг от всяка страна. Мога да добавя още малко. Така, този уред на мен лично ми е доста удобен, защото може да си помага и с крак, просто натискате. И ето той се дига нагоре. И сега отиваме към третия, даже директно ще отидем нататък. Момент само да видим къде беше. Да, ето ни го уречето. Тук ще завършим рамото. Както гледате, наблягам предимно на уреди. Свободните тежести мисля да започна с тях след март-април месец, малко се затопли времето. Така, много удобно уредче, специално на мене. Много добре ми напомпва рамото. Ето го тук. Така, сега отиваме директно, без да губим време, отиваме към краката. Така. Ето тук ще направя малко клякане от машинката. Значи пак сме на 4 серии, само че по 8 повторения. Килограми, не знам колко ще сложа. Ще преценя в движения. Също много удобен уред на мене. Много добре ми влиза. Като цяло това упражнение. И още едно, отиваме директно към уреда, без да прекъсваме видеото. Ето го. Класика в жанра. Задно бедро, просто универсално упражнение, изпомпащо. Мисля, че доста добре се отразява, доста добре влиза. И с това мисля да приключа
рамото и краката. Малка тренировка, но няма много почивки между упражненията и между сериите. Между упражненията имам от 2 до 3 минути почивка. Между сериите минутка, може би минутка и половина. Зависи. Оставам телефона на едната страна, пускам си само музиката и започвам усърдна работа върху упражненията. Все пак сме на зала, за да тренираме, не да се събираме, да си говориме, да си пишеме и така нататък. Сега отиваме да приключим нашата тренировка с пътеката. Така, ето ги нашите пътеки. Въпрос на избор, която пътека искам, нея си хващам и започвам. Аз обикновено съм на тази пътека 30 минути ходене или 40 минути плюс 20 минути бягане, около 6 км и половина 7, около 450 до 500 калории, зависи от това на каква скорост бягам. След това мога да наблегна малко и на ски тренажора, но ще преценя, зависи от това как се чувствам и дали имам някаква сила. Това беше от мене. Надявам се, че съм ви бил полезен. Още един път искам да кажа, това е лично моя тренировка, която на мене ми действа много добре. Ще ви покажа по-нататък и как тренирам гръб и другите мускулни групи. Чао и до следващия път. Още един път. Абонирайте се за канала. Ударете един лайк, един коментар. Страшно много ми помагате. Чао и до следващия път.